Здравейте, уважаеми зрители, гледате дискусионно студио на телевизия СКАТ, а след малко включваме студиото на телевизия СКАТ в Бургас, където Севдалина Пенева интервюира господин Християн Митев. Християн Митев, водач на листата на НФСБ във втори бургаски многомандатен избирателен район. Гледайте студиото от Бургас. Здравейте от Бургас. С мен в студиото е Християн Митев, водач на листата на НФСБ за Бургас. С него ще разговаряме за предстоящите избори. Познат е на зрителите на СКАТ Християн. Той е един от най-дейните юристи в 44-то Народно събрание. Ще ме поправиш, ако бъркам. 43-то и 44-то. И 44-то, с най-много внесени законопроекти и успешно реализирани. Започваме разговора с това, с тази политическа предизборна спирала, в която се намираме, като че ли избирателите не могат да намерят правилното решение да изберат стабилно правителство, което да се задържи за повече от половин година. Всъщност, отговорността може би се разпределя по-равно както между избирателите, така и между тези, които те избират. Изначално, да, формулата на управление се задава на практика от вота, който подават българските граждани, които имат право на глас и които участват, освен че имат право на глас и упражняват този свой граждански дълг, като участват в изборния процес. Проблемът е, че за съжаление до този момент избирателя залага на такива формули, на такива политически участници в Народното събрание, които на практика не могат да дадат работеща формула за управление на страната. Видяхме от миналата година до сега, в момента това са всъщност третите предсрочни парламентарни избори, тъй като изборите на 4 април бяха редовни. Те бяха последните редовни избори. Оттам нататък сме в спирала на предсрочни избори. Видяхме, че на практика в 45-то Народно събрание нямаше никакво желание да се излъчва какъвто и да е парламент. Там желанието и това, което беше постигнато, беше в реформа на избирателната система, като беше премахнато въведеното от нас ограничение за броя на секциите в Република Турция, където всички знаем, че стават манипулации в полза на Движение за права и свободи, протектирани съответно от турската държава. И другото, което велико постижение, което направиха и постигнаха, беше въвеждането на изцяло машинно гласуване, в което има все повече и все повече съмнения за неговата честност, безпристрастност и релевантност на данните. В последствие знаете, че избирателят посочи Има такъв народ като водеща сила в 46-то Народно събрание. По едни или други причини, обективни и субективни, там не успяха да излъчат правителство. Останалите политически сили също не успяха да намерят вярната формула за управление на България. За съжаление, ще използвам един по-рязък израз, се оказаха участниците в 46-то Народно събрание, както и в 45-то, политически импотентни. Именно защото не успяха да излъчат формула за работещо мнозинство. По отношение на 47-то Народно събрание, макар в началото да имахме сформирана една четворна коалиция, която, ако се спомнете, заявките след избирането на правителството и прословутите преговори в МОЛа, са говорили, че ще управлява с пълен мандат, че едва ли не даже щава да се повтори мандата. Видяхте, че скоропостижно за близо половин година това управление също приключи. И то приключи по съвсем обясними и разбираеми причини, тъй като неговите участници бяха с диаметрално противоположни възгледи по голяма част от темите. И когато се правят подобни безпринципни коалиции, бързо настъпва техният край и когато най-вече най-важното нямаме изработена ясна програма
Спомнете си, че за програма се заговори едва когато навлязахме в парламентарната криза, именно след оттеглянето на Има такъв народ от управляващата коалиция. Едва тогава, когато беше връчен за втори път мандата на Продължаваме промяната, те започнаха да говорят и да водят преговори за програма, което е абсурдно. В 44-то народно събрание ние, всъщност, първата ни работа беше да говорим по програма, не за министри, не за разпределение на постове, а за това дали нашите цели и това, което е залегнало в нашите програми, ще бъде възприето от, останалите партньори в малката, после в голямата коалиция. А за съжаление, това не го видяхме в 47-то народно събрание и съответно закономерно стигнахме до поредната парламентарна и оттам до политическа криза. Много е важно тук нататък какъв ще бъде избора на българските граждани, за да не се озовем в зима на избори, която да съвпадне с зимата на нашето недоволство предвид на останалите кризи, които се стоварват върху главата на нашите сънародници. Има ли излизане от тази спирала? Има излизане, ако бъде направен избор на такива политически сили, които са отговорни към бъдещето на страната и които знаят как да предложат такава политическа формула, която не да представлява десни политики с леви мерки или леви политики с десни мерки, не помня каква беше формулировката на предишното управление, а която всъщност представлява една ясна програма, ясни приоритети, около които се обединяват партии, които имат намерение да ги изпълнят, а не които имат единствената цел да вземат определени постове и да се ползват от облагите на властта. Тази спирала на постоянни избори доведе до всъщност спирачка в работата на доста държавни институции. Общините също са възпрепятствани от това да работят. Много проекти са стопирани, защото средства няма. Може би няма да получим и първоначално обещаните средства от Европейския съюз. Дано това да не стане така. Но всичко това води до... Тази политическа криза води до икономическа криза и е много важно следващото правителство и следващото народно събрание да предложат спешни кризисни, антикризисни мерки. В този ред на мисли, вие имате ли готова формула? Да, ние в нашата програма залагаме на ясни антикризисни мерки и една голяма част от нея всъщност е посветена точно на подобни решения, които ние предлагаме. Ще дам като пример по отношение на цената на тока. Ние предлагаме намаляване на данък върху добавената стойност от 20%, колкото е сега, на 5% по отношение на електрическата енергия. Знаете, че ДДС беше намалено по отношение на газ, на топоснабдяването, но не по отношение на електрическата енергия, което всъщност засяга една голяма част от домакинствата и от бизнеса. Ние смятаме, че това ще бъде работеща мярка, тъй като знаете, че особено по отношение на тока за бита, той се определя с решение на Комисията за енергийно и водно регулиране и съответно там е невъзможно да има каквито и да е спекулации и реално практически цената действително ще бъде намалена на електрическа енергия с 15%. Защо това е важно? Важно е, защото се очаква от началото на следващата година да има увеличаване на цената на електрическата енергия за бита, тъй като знаете, че имаше мораториум наложен в началото на тази година. От друга страна си има съответно претенции от страна на електроразпределителните дружества и би следвало да защитим битовите потребители като една голяма уязвима група от подобни увеличения на цената. Нещо повече, ние предлагаме също така въвеждане и на ваучери за хора, които са с ограничени финансови възможности, така наречените енергийно бедни домакинства.
като смятаме, че тези ваучери следва да се ползват за заплащане на сметки за отопление, сметки за електрическа енергия, за топлоснабдяване, така че да не остават наши съграждани на студено и на тъмно предидващия есенно-зимен период. Друга не по-малка по значение мярка, която сме заложили в нашата програма, това е продължаването на компенсациите за бизнеса, тъй като за съжаление, както кризата с газа, така и високите цени на борсите на електрическа енергия заплашват от фалит голяма част от малките и средни предприятия и тук държавата трябва да продължи тази политика на подпомагане до момента, в който дългосрочно, разбира се, бъдат решени част от проблемите в сектора енергетика, имам предвид, и по отношение на пазара на електрическа енергия, нещо, което досега управляващи редовни служебни правителства през последната година и половина не успяха да сторят. Казахте енергийни ваучери. Не се ли опасявате обаче, че ще ви обвинят, че от тях биха се възползвали, примерно, маргинализирани общности? Всъщност, идеята тук е да има ясни критерии и за това трябва да бъдат направени съответни промени в Закона за енергетиката. Ние все още нямаме дефиниция на това кой домакинство е енергийно бедно, така че да можем да насочим фокусирано помощта към него. Аз не смятам, че ще се възползват маргинализирани общности. Всъщност ще се възползват всеки един български гражданин, който отговаря на определени критерии, тъй като виждаме, че досегашните мерки ще се изразя образно на калпак, не дават ефект. Единственото, което се случва с тях е всъщност увеличаване на инфлацията и задълбаване в тази криза, в която се намират голяма част от нашите съграждани. Защо не сработиха мерките тип намаляване на ДДС, примерно цената на хляба? Защото при цената на хляба нямаме, тя не е държавно регулирана, нямаме твърдо определена цена, от която, когато намалите, извадите намаленото ДДС от 20 на 0%, тези 20% да бъдат приспаднати. Всичко оставено на съвестта и на добрата воля на търговците. Никой практически не може да ви каже дали един хляб, който се е продавал примерно за 1,50 лв. Е намален с 20% или съответно по някаква друга причина и всъщност основно заради запазване на маржа на печалба на търговеца е останал на същата цена. Изкуствено е написано, че е бил намален с 20% заради премахването на ДДС. Няма просто как да обхванете и да изчислите действително дали има такова намаление. Такива мерки обикновено и единствено само фокусирани върху един продукт няма как да дадат желания резултат. Ако се искаше реално някакъв ефект да има, то би трябвало да търсим намаляване по-скоро на ДДС при такива регулирани цени. В тази връзка ние предлагаме, ако ще за премахване на ставката, това да бъде направено за лекарствените продукти и смятаме, и то специално за тези, които съответно се реимбурсират, се покриват от Националната здравноосигурителна каса и смятаме, че това също би било почувствано реално от всички наши сънародници, тъй като цените, по които плаща касата, съответното лекарствено средство, също са фиксирани. Тоест там няма възможност за игра с маржове, с проценти и на практика тези 20% действително ще останат разполагаеми. И като казах разполагаеми, още една мярка, която ние предвиждаме, това е въвеждане на необлагаем минимум в размер на една минимална работна заплата за страната по отношение на работещите по трудови и граждански договори, така че да има по-голям разполагаем ресурс в хората. Тази мярка в интерес на истината не е наш патент и беше залегнала в коалиционното споразумение на предходните управляващи, които обаче не намериха волята и желанието. Аз смятам, че никога не са искали да правят подобна реформа. За нея се говори от години, но по една или друга причина, основно заради нежеланието на
Министерството на финансите при различните управляващи от различен цвят и политически спектър не се е реализирала, но смятам, че тя е време да бъде реализирана на практика, още повече, че се чуват гласове за прогресивно данъчно облагане. За мен това е по-добрия начин за премахване на големите неравенства и създаването на група на така наречените работещи бедни, т.е. тези, които получават минимална работна заплата, която се облага съответно и с данъци и в някои случаи стига дори на границата на линията на бедност, някога и пада и под нея. Тези мерки звучат много добре. Ние сме разговаряли за част от тях и по друг повод. Вие предложихте ли ги на управляващите? Да, при последната актуализация на държавния бюджет с парламентарно представените политически сили бяха проведени разговори и бяхме изработили два законопроекта по отношение именно на намаляване на ДДС върху цената за електрическа енергия и съответно за въвеждане на необлагаем минимум. За съжаление, нито управляващите, нито опозицията успяха да намерят сили и желание тези мерки да залегнат в актуализацията. И за съжаление, цената ще платят всички български граждани. Защо е важно да има патриоти в изпълнителната власт? Важно е да има не само в изпълнителната, но и в законодателната власт представители наистина на патриоти, и то на български патриоти, не на руски такива, защото ние сме доказали от Национален фронт за спасение на България, че знаем какво следва да се направи в период на криза. Имаме готовите средства за това, включително готови законопроекти, и съответно имаме и желанието и опита как те могат да бъдат доведени до успешен край. Можете да призовете избирателите да гласуват с бюлетина номер 8. Призовавам всички наши сънародници на 2 октомври да отбележат номер 8 в бюлетината за Националния фронт за спасение на България, подкрепен от Общество за нова България и БДС радикали, за да живеем в една стабилна и успешна държава. Благодаря ви за този разговор. И аз благодаря. Купуването и продаването на гласове – престъпление.